доста хора! Ние пак сме на мотора! Пържим се тук в Пловдивската жега и отиваме да се пържим в Пазарджишката жега. Ама не баш, защото отиваме на събор. Най-после тя годината мина, съборите свършиха, ние тогава се сетихме. Ама нищо не, по-добре късно, отколкото никога. Отиваме на хижа Добра вода, събора на MC Black Scorpions над Пазарджик. Надявам се там да не е такава мръсна жега, ми да е малко по-хладничко, защото тук не се живее. Миналата година пак бяхме, пак се отбелязахме. Ходихме без мотора, защото тогава още не бяхме сгубени нацяло от катастрофата. Ама сега сме на линия с мотора и отиваме пак. Трета година подред мисля, че ще ни е това. Харесва ни там, така в планинката. По-хладничко, тъй. Надяваме се и тая година така да се прикараме добре. И така, дрона този път не съм го взел, защото там е опасно. Там вече няма да лета. Ако не знаете какво е станало, първата година, като ходехме, го бях взел. Той тогава мисля, че ми беше пресен. И хвърчах там, снимах стънтове, мънтове и го изхаках в един клон. Та затова сега реших, че няма смисъл да го взимам. А пък, да, колкото ви снимам с камерата, това ще е. О, мръсна жегичка, мръсна жега. Ама още малко остава и почва да захладнява. И ще го търсим това топлото, ама да. След Сърница, успешен вече теста на цялото ново къмпинг оборудване. Сега пак сме с него, въпреки че не вярвам вечерта да става чак толкова студено и да е за тия спалните чували, обаче са малки, компактни, удобни. Затова с тях. Ако е жега, никой не те кара да се навираш в него и така. Отиваме рано, мисля, че около 3 часа тръгнахме да си фаним хубаво местенце. Първия път бяхме в горичката така, много готинко. Сенчица, хладинка, изобщо не напичаше палатката. Супер! Да се надяваме и сега да успеем така да си хваним готино местенце. Затова тръгваме и по-така раничко. Та така. Чура се дали да ви казвам, да не ви ли казвам, айде ще ви споделя, че от тук може би са дава началото на един дълъг уикенд, който ще трае седмица и половина. Щото мислим от тук от събора неделя да хващаме към другия мотособор Bike Week Варна на Камчия цяла седмица. Плаще, тойте. Дали ще го караме до края не се знае, защото с един приятел говорихме. Той има желание така да покараме 3-4 дена на някъде. Та може би средата на седмицата, сряда четвъртък, да хващаме към Румъния пак. Нещо, че хорихме, хареса ни, готинко е, що пък да ни идем пак с компанийка, тойте. Та, да. Ще видим как ще се завъртат нещата, живот и здраве. Всичко да е наред, защото да.
Айде, минахме и Пазарджик, хванахме и тук по малките селски пътчета. И тук е само за снимка обаче, с този зелен тунел. Много якичко ще става там, и ни се спира. Да отиваме горе на хладно. Тук по спомен имаше много пясъци. Не знам как и откъде се събират, обаче по заводите беше страшно. За сега е чистичко. Да видим и нагоре, като почнем по завойчеството. Да, и аз това казвам, че няма никой, още не сме засякли. Сигурно ти е Миранко. Да, това е празно, да си заплюим. То еди като е празно, ние ще се чудим 2 часа къде да застанем. Сеща са хладното, а? Нека. Определено се усеща хладничкото. Вече даже стана приятно за каране. Много якичко. И пътя тук е якичък, обаче тесничък, няма никаква видимост. По-внимателничко. Днеска сигурно ще е кратко видеото. Аз нямам някакви по-такива сериозни неща да ви споделям, да ви апдейтвам. Ама може би ще го направя тук 2-3 дни на едно. Пък и дори да стане по-дългичко. Ще видим. Няма да приказвам. После като прегледам кадрите и ще реша. Хората да са какво? Отишли? А, е. Не вярвам. И сега ще видим, отишли ли са, не са ли отишли. Поред мен, по-към при вечер ще има повече наплив хората, като свършат работа. То сега е някакво такова никво време, баш по жегата, де тръгнахме. Сега ще видим. Ето, пристигаме. Тук някъде трябваше да се отбием сега. Ето. Да, е тук. Би ще слезнем и ще извадим моето. Твоето къде е? А, добре. Идеално.
там е запушено, където бяхме. Видя ли? The next day. Айде малко на разходка, че бая на пече слънцето и не се търпи. Ще едем тук до Батак. О, сега как ми дигнаха нервичките, ако знаете. Ама... Той е за добро, така да го кажем. Не знам, що се е така, като идем някъде и се тогава почва да е як зор за работа. Всеки звъни, всеки иска и да. Ама нека, по-добре е така да звъна, да има работа, отколкото да няма. И тук и обхват няма, и интернет няма, а на мен и двете ми трябват. Върва и някъде по поляната, където хвана интернет, обикновено, разбира се, е точно средата на поляната. И се спирам и не мърдам. Слънце, не слънце. Такова е. Така като се движиш е добре. И на сянчица е добре, обаче на слънце се усеща жегичка. От тук сега нагоре би трябвало да излезнем за пътя пещера. Свети Константин и Елена ли се казваше ония курорта отгоре там? Където би трябвало да има нов асфалт. Да идем да видим. От тук нагоре никога не сме ходили. Ония път, мисля, че един-два пъти съм го минавал, беше в ужасно състояние. Така че имаше нужда от подновяване. По-малко хора има на събора, поне така ми се струва. Де, може би вчера, защото е било петък. Сега бая сериозни групи пристигат. Ще видим до вечера как ще е. Опет е отбивката. Ей, че то бързо стигнахме, бе. Да, е това в Свети Константин. И после се спускаме надолу и отиваме на Батак. Да, аз за тук говорих, че е нов. Те май тази година са го правили. Или края на миналата, нещо такова. Той тук иначе преди беше ужасно. Защо не са го разширили малко повече? Виж отстрани, опа. Отстрани колко място има в банкета. Няма нищо. Доста каманаци има тук по завоите и сега на шарената сянка ще ни се вижда. Готино е пътчето тук. Не мога да разбира само този асфалт дали е хлъзгав или не е новия. Защо тук при нас... При нас не се знае този новия асфалт по-добър ли ще е от стария или не. Ама има много такова. Много пясъци и камъни направо, чакъл, така че внимателно. Е, тук виж, даже химически туалет не си имат. Явно по бая време седат рибарите. Е, много якичко. Да. Къде фанахме сега гората пак? Сега тази стена, като е сравнявам с Бело Микени, ми се вижда супер малка.
Е, там от другия край някъде е Циговчарка. Но аз тук не видях някакъв ресторант да има. Хотел журналист. А. Да. Тук ли са? Викам от тук ли са слизаш, ама е от тук. Ще вземем ли завоят? Пада ми, пада ми! Удари ли са? Еее, първото изпускане. Еми, добре ще е. А? Викаме сега за завоя. Извън го фана. И той вика, ще вземе ли завоя? Добре ли си? Добре ли? А? Добре ли е мотор? Дишто му няма. Удари ли? Кое? Това? Еми, и аз се опитах, ама двамата трудно. Не. А? Ам, трябва да запали. Чакай. Не, бе. Чакай, че тука се... Слизай, де. Слизай, викам. Е, това падане по него имаше записано на камера. И го помня. Наобядвахме се и връщаме се сега да направим един следобеден сън. Ще направим един сън? И какво да правим? Ей, първото изпускане, много тъпа работа. До сега се хвали, защото че не съм го изпускал все още, сега вече не мога да се хвала. Пак важното е, че ние не се ударихме нещо, да на затисне як крак нещо, това онова. Много тъпичко. Три години, три падания, нещо. Нека това да е, това да е за тази година, защото много ми се насъбрах, каквото и да се приказваме. Да. Целта ми беше за тая година да не падам, ама не се получи, за съжаление. Ама, както казах, това да е.
Тук се е готинко, приятничко, хладничко. Дано сега и като се приберем вече да е паднала сянка на палатчицата. Аз не видях те игрите от колко часа ги даваха да почват. По-рано беше май. Май да, да са почнали вече да може да такова. Да има какво да правим. Да. Той затова сигурно не го е изпуснал, защото той виж колко е нисък. Може хубаво да го подпре. Аз него там го изпуснах, защото беше голям наклон. Аз едва стъпих и аз като стъпих, той вече мотора толкова беше наклонен, че няма какво да го направиш. Пускаш го само и дърпаш краката да не, са, да не те затисне. Еми и да има нещо. Нали на нас няма нищо пък. Да. Отзад само деца отраска малко гадничко, ама... Да, той не че... Точно да, той е голямата лъскачка, защото ето... Да. Оп, пристигнахме. Тук къде се виждат палатките. Е, тук да сравнено с онова не е чак толкова. Аз пак е така ще си захода по-далечко. Да няма туп. Да. Ме там като завим или тук искаш още? Не. За ко? Хубаво, айде слизай. Айде, давай ти напред. Здравейте. Ехе. Айде, дойде време да си ходим. Сравнително рано, мисля, че около 10 часа. Потегляме си лека полека към вкъщи и ще решаваме дали днеска ще хващаме към Камчия, ще хващаме ли към Камчия и така нататък. Защото пак проблеми. Спука ми се дюшека. През деня ли? През деня, да. И спах малко на земята. Не беше много комфортно. Да не кажа, беше ужасно. Та ще видим сега дали може да го залепим някакси. И така. Или ще се налага да купуваме друг. Дали ще има откъде да купим друг. И така нататък. Сложна работа. Въпреки това и падането, добре се прекарахме. Доволни сме. Готинко си е тука. През деня пак е топличко. Ама не е като долу. По се диша.
И батерията на камерата и тя прави парчета. Не знам какво става с тази техника и с... Това другото не е техника, ами с оборудването като цяло. Вчера беше, не знам, на 70 и някой процент. Тази сутрин викам, айде ще я включа пак в външната батерия да се дозареди. Тъкмо сме готови почти да тръгвам, викам, чакай да видя на колко процента е. Включвам и батерията, камерата на 38%. Нормал, нормал! Та да, не знам и докъде ще изкара, ама докъде е, туда там. Айде, влизаме си в Пловдив, но тук нищо интересно, затова не съм ви снимал. А пък и нещо, настроението ме е едно такова никво. Не мога да си го обясня, що така. Даже и за камчата. Хем ми се ходи, хем доста се колебая и не знам. По принцип ми се ходи малко на моренце. Не че тази година това няма да ни е за трети път. Ама колкото повече, толкова повече. Ще видим. Влизаме си сега в Пловдив. Още сме си вече вкъщи. Все пак се надявам да ви е било интересно. Въпреки че там игри, не ги снимам, защото те ги правят и по-така при вечер, а пък и с тая камера много не се вижда. Ама да. Вчера леката разходка, лекото падане. И така. Надявам се да ви е харесало, пак казвам. Това беше от нас за днес и от днес за нас. Казвам ви чао и ви очаквам в следващия влог.